Фуста хора, аз съм Стояна и днес реших да направя... реших да направя реакция на... Първата ми реакция, а именно реакцията на... Кибо. Парцал. Тъй как пее за песента, че е парцал. Що е парцал? Че майка му е парцал, че баща му е парцал, че са цигани. Така, мента, виждате, съм с камера. Да, очевидно. Реших да се покажа и аз. Мръсния мангал. Ама, аре. Понеже... Доточня, че очаквайте два нови клипа, които ще ви заинтригуват, ще ви скефят с Лего в МБГ. Първо, просто първият клип, който ще видите утре, нали, вторник, е бая-бая за обработка. И понеже аз не мога да се справя сам Лего в МБГ, ще им помогне. И утре ще го видите. След това, гарантирам, че в сряда ще е качен и другия клип, и в четвъртък ще кача някакъв друг клип. И в петък, първи учебен ден, се надявам да кача пак някакво видео, но ще видим. И вие с повече сега искам само така, преди да почнем с клипа, ви казвам, абонирай за канала, след един палец, да го дърваме харесало и да го решете ли. И нека да започваме с Гилбърт. Мамо-ма. Приготвим се за мъчението. Така, бичим всичко на макс. Е така. И какво става хора? Аз съм Стоян и не ще реагираме. Ей, деба и негара съм деба, вижте бе, вижте бе, тука няма музе, те не бе мама му деба. Чай, тетко, ще си суда камерата. Гибо. Опа, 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 опа. Продължа. Не, не, бабате. Петю. Знам, тук не се виждам са добре. Ама сега ще направим да се виждам добре. Чакайте ме. Моля. Сега свършто. Значи, гей. Аз тогава бях на бюрото. Загасена лампа и реши да седи светна лампата, защото негра трябва да се покае. Ей. Може бе. Мама, не. Добре. Може да видите разликата от преди и сега. Пошкайте, ако съм със старите тази, тук още не съм се образовал като цигане. Сега съм чист мангал. Тук съм още бил българин. Българин! Я съм мангале. Нищо. Мамо му дева, защо занимавам с това, защо бе? Ох, майчите. Аз мога да не чуете и вие, естествено. Добре бе, не мога си обясня, защото съм говорил докато записа е вървел. Защото това се... Няма да коментирам. Вижте бе хора, вижте ме бе. Що спряхте такъв момент бе, майко. Искам бързо. Тук даже не ми бе смешно. Тук нарочно направих, че ми е смешно. И тази... Това нещо ме усъмсел съм се гледане. Да глава, майките да глава. Так го очаквам. Тук съм бах ти гия маняк. Маняк, да ти вкарам. Е, този нож да ти го вкарам, да ти го набича в мръсния задник. Мръсния ти задник. Добре, тук съм се опитал да го закрия, понеже не знаете, че аз се научих да обработвам през това време. И си има специални стикери за закриването, че това нищо не е. Ще се хвъска, да се хвъска. Добре, иначе. Ей, иначе, що го спрях на такъв момент, бе? Отвръщам се хората, ще се едно гледам Петю, брат му. Това е на Петю, брат му. Майко. Господа, опаси. Добре. Давай, че... Гледа съм го над 100 пъти, пак ми спеш. Попада сега.
Майко ми. Няма значение. Където трябва, стискай ме и не ме пускай, докато не кажа. Ей, момченце, няма да ме забравиш ти. Вчера ме чука баща. Не, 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 вчера ме чука сестра, а ти... Не ми се слуша, че ми пъднаха чуята от неграмотност. Този човек трябва да влене в психиатрата, трябва да влене в клиника за наркомани, клиника за алкохолици, трябва да живее в немската болница, трябва да бъде чукан с сенулата, трябва да бъде гади с венци и трябва да се ебе с ужината, която танцуваше на торта и си меже козата в шибарчма на градската. И трябва да се ожени за Петю. Добре бе, добре бе, защото тук съм се представила, че ми е смешно, въпреки че не ми е смешно и съм се държа като парен гей. Обяснете ми. Ей, де бе, реакция, де бе, има 11 лайка, ама няма един коментар. Как може бе, майка ти да жива и зърпа? Тръсене, де бога! Вчера бе тук. Де бе, гея, де бе, Кирилсна, де бе, вижте ме на какво приличам бе, тук ами аз съм на... На хуй ми аз съм бе, на хуй! Бърсът. Стоян Петров гейни преди 7-8 месеца го ева. Принцеса на тати. Ти принцеса, принцеса на Венци. Много голямо е ехо. Ехо на майка ти пе, ехо. Това трябва, ще го цензурираме. Ще цензурираш, бати, да ти цензурирам, цай ти искаш ли, бе, майка ти, циганска. Цещино. О, искаш ли твоя? Мръсен кък. Ти си мръсен. Ти си мръсен кък. Стоян Петров гейнг преди 8 месеца. Мръсен кък. Мръсен кък. Ти си мръсен кък. Да го духаш. Да го духаш. Зави кажи, може и... Добре, виж, това се вижда цяло никакъв човек, какво да... Оргия, искам пари, щупих ти вазо от много неща. От косия неща, защото ти каскаше така. Майка ти, Тейло. В този момент се държи още по-голям гей. А, чай, искам да видя описанието. Къде беше описанието? Седно. Ах, колко връзна съм и палава, искаш после да ти дам. Няма да ти дам. Няма да ти дам. Е, боначи, как се знаеш, ще го направя това. Кърката ми е въздуха. Това се дюнер искаш да беге. Фу. Искаш ти цъз да си ги направя на сол. След това да не мога да си ги намериш на магистралата да ги щупа дано майка ти да се сере върху магистралата на някоя чечка и да му прави свирки, докато е жив бе, майка ти да е жива и здрава. Мръсен. Мръсен, как? Не бе, искайте. Добре, тук съм с тук най-хнете. Как съм ни направил така? Е така съм си слил от телефона, че аршафа да не падне маняк, да не падне. Аз в момента имам 1 милиард стоик у нас, които си ги ползвам. Нищо още нямам преди 8 месеца с тям в Троп Гейминг. Тогава може съм бил около 15 абоната, може би. Не, тук съм бил 9 абоната още. Иде, тя бъда ти, да. До другите 20-30. Сега съм 130 манак, що най? Ще ти дам хуй. Ти хуй ли искаш, бе? Хуй! Боли ме уйо, тебе. Боли ме уйо вече. Деви вратата, деба, Кирлево, четвърта колема снима. Ето да те... Шепота на немни убийци да те заколят жив бе майка ти дейба. Това бял ли беше? Това бял... Ще валят, валят хуйове. Силата му много ще... Боша ревеш бе майка ти. Бавно после бързо да умираш. Бързо да ми го вкарваш. Няма на гиба. Се хорска да се точи и където трябва. Да го духаш! Да го духаш, мръсен гей! Да го духаш! Стискай ме и не ме пускай! Ще ти стисна хуя, май ти и такъв нямаш! Като не кажа, ей момченце, няма да ме забравиш ти! Видимо съм жена ти не... Ти си гей! Виждаш това, защото очила ти трябва това е... Майка ти да, жива и здрава! Ка още едно нещо за очилата и ще се свлечеш на земята като пален миндил, майка ти да еба! А вижте ме мен... Така, аз съм рапърка. А вижте ме мен миндила тогава. Вижте. Съзги си табак, да ти сера в... Да ти сера в устата, майка ти да еба, циганска да еба. Рапърка ти си табак. Казами се рапърка.
Кеца ми сте верно рапърка. Аз знам. Това е рапърка, бе, да еба няната майка, да еба, да ноди умре цялата рода и цялото семейство. Пак, нали? Нали? Така, така. Тук съм държал като пълен гей. Така! Така, аз мога така. За да волен простак, това бе стил по име майте и гносът вече от този трак. Нали? Кък? Ти си мръсен кък, ама това жам. Кръста се ще те целувам. Тресхуя ми ще целувам, мама. А така. Ти мръсен. Ама признай си, че ако ги прави, дори не ти взимам стотинки. Ма ти иди ревтяш, бе, майка ти дейба. Кажеш така, Мидил. Мидил мръсен, най-роба ли са, бе, кък. Мръсен кък. Да умреш! Да ми докарваш, да се хласка, да се точи и как... Ля, ля, кай, знаеш това, как? Мръсен, какво геш, като падера сиро, си видял някой я спири, си виж, че сонал в фейсбука, бе, майка ти да ева. Чувам малка тела как върви, бе, майка ти да ева и къка мръсен. Как, как? Не за тебе, пачае! Как? Ето трябва, стискай ме си, не ме пускай, докато не кажа. Като гръмнат, бе, как? Мръсен, как? Ей, през врата искаш ли, бе? Така, гада каза, ама си човека. Ей, ти реши да се обажа, мръсен кък. Е, хомо, сък, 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 сък. Ти си па, хомосексуален педарас. Окулист и да. Нали не е добре. Нали човек... Ти реши добре, цай съм мръсен. Откачен, нали гей, нали. Ти си откачен, кък, не спираш да се обажаш, майка ти дева. Не съм спортист, съм също гейско и флотка. Много към гейство, но все пак... Си педарас. Пак. Знай за фолвора, нали? Така. А ти си моята рима, без все тебе мога да живея. Ти си моята фея. На темкото ми вярвай, ти ще се гърчиш и няма да имаш сили да ми се обълчиш. Постата ми иска да свършиш сега. Мама ти дай, бе, това ми е тъмнело на клипа, това ми е тъмнело на клипа, майко, да ми умре семейството това. Ей, кък, няма ли да кажеш нещо, бе, кък, напер си, че има една тъмнел, бе, кък, кък, пръсен, кък. Добре, бе, добре, бе, добре. Па. Ще трябва да го скриниш, бе. Айде, бе. Кък, мръсен, кък. Майка ти просто, дай, защо не ме снимай така, бе? Е, така ме снимаш, бе, майка ти циганска. Питате ли ще стана това? Защо носиш кожа на яки? Трябва да е циганско яки. И запите. Питате ли ще стана това? Господи. Добре, бе, защо си такъв кък, бе? Виж такъв кък си, бе, майка ти. Искаш и тая ножка и вътре тя забръва в шибарите цайси, които се щупиха. Е, бе, боля, се! Тук може да старата ми пижама, хора, вижте. Бе, въобще какво ще чи? Мръсен кък! Мръсен кък! Вкарай ми го по-надълбо! Да, и то е, добре бе, няма шедо, бе. Гледай колко остър. Гледай колко остър, маняк. В зъбите, шибарите ти зъби, да, ще ти направя черна вода в зъбите. Черна вода, пикня да пиеш на нова урина, да пиеш на гош ковенци. Ето, да ти го набра в газа, искаш, още е по-надълбок, ако искаш, ще ти приложа и черно тиксо. И залепа черната уста с черно тиксо, мръсен мангал. Мръсен цигански цигарин, ти си кък. Ама на къде е това, на къде е? Аре, бе, кък. Ще ти залепа едно черно тиксо, бе. Хък. Мръсен, кък. Ева, накъде. Куде? Аз съм твоята порно икона. Да, бе, нали? Ти си Венци! Трябва да закичим на стената, е тук отзад. Ма тази картина трябва да я махнем. Че да се те напиша Венци. Към. Ти си гейската икона, ти си гейската икона. Шама, жиняш, ама. Тук е едно. Тук. Пляскай, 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 пляск
от екрана, бягай ми от екрана. Нали, добре. Окей, хора, има все още 5 минути. Смените се снима от 15 минути. И мисля тук да видя, защото ако прегледам внимателно, така реагираме на някакви нови клипчета. Може да го направя на по-късен някой път. И оставаме тука. Ами за тук да видеото на тази ви е харесало, ако така може да се абонира за канала, след поди палец, да бъде това харесало и да го завещете ли. Очаквайте утре клип в... Ще го цензурирам това. Очаквайте клип на паркур на острова с Лего в МБГ. А пак други ден в среда очаквайте клип в една изоставена сграда. И да. 5 лайка и продължавам с реакцията на стари мои клипове. Чао!